Как си я представяш България няколко години? Фигуративен свят, в който Възраждане управлява няколко години. Как изглежда България? Целта, която ние сме си поставили, България да бъде, да кажем, след около 10 години, 10 милиона души. И ако е възможно, да е 140 000 квадратни километра. Тук чак... Нещо смешно ми казах. Чак отеца му стана... Нещо смешно ми казах, човек. Нещо невъзможно. Не разбера, нещо сме... невъзможно. Защо да е невъзможно? Беше ли възможно да падне комунизма в България? Ако бяха питали хората на 9 ноември, никой щяха да се смеят като тебе. Ще нахуят танковете. Къде? У кой? Защо? Когато ГДР и ГФР се обединиха, какви танкове нахуха? Питам. Защо всеки си представя нещата като задължително минали? Защо всеки си представя нещата като минаване през задължително някаква война, в крайна сметка? Нека да си, представим така, че България може и трябва да постигне осъществяване на своите цели чрез мека сила, чрез дипломация, чрез налагане на своите интереси по начина, по който сме го правили и преди. Имали сме такива моменти в нашата история. Пак казвам, нека да не разсъждаваме за бъдещето от гледната точка на разрушеното нещастно настояще. Ако мислим по този начин, Бог да пази България, нищо добро ни чака. Колко сигурен си, че няма да те пречупят? До сега не са успели да ме пречупят. Да ти кажа, знаеш, миналата година имаше какво ли не срещу нас. Арестуваха ни, мен ме арестуваха, в затвора ме вкараха, даже макар и само за една вечер, така да видя как е в Централния Софийски затвор. Дела, проверки, ревизии, най-различни видове медийни атаки, поръчкови репортажи по националните телевизии, запашване с затвор, така профилактично всяка седмица поне по една заплаха по телефона, нали, за пребиване, за убиване, за каквото се сетиш. Ние минахме през всичко това. Да. През фалшификация на вод. Няма как това нещо да ме причупи. Напротив, това нещо ме засилва още повече. Защото показва, че съм на прав път. Ако никой не ни заплашваше, това ще означава, че на свой ред никого ние не застрашаваме. За да тръгват всичко това да го правят срещу нас, означава, че ние сме грандиозна заплаха.